Преобрази помещението си за по-малко от една седмица. Нека ти покажа как. Предлагаме VPC облицовки с размери 2,80 на 60 или 90 см ширина. Съединяват се чрез клик система, нека ви покажа, което прави монтажът 2 пъти по-бърз в сравнение с стандартните решения на пазара. Това, с което се отличават, е, че са 100% водоустойчиви, екологични и практични. Подходящи са за мокри помещения, както и за детски стаи, тъй като съдържат по-малко от 0,1% формалдехид, съответно не отделят неприятна миризма и токсини. Первазите, облицовките, вратите и мебелите са от един и същ материал. Това осигурява визуална хармония и функционалност. Ние го наричаме цялостна VPC интериорна система. Посети нашия уебсайт и се възползвай от специалната оферта за нови клиенти с промокод облицовки 5.